Ajde, stiga, stiga, okej, okej, okej. Posle kad ću umontirati, ne znam. Дами и господа, посрещнете водещия на вечерното ток-шоу на Евроком Нищо свято. Георги Георгиев, готи! Хо-хо! Охо! Здравей, здравей! И ти стана добър вече вечер. Като типичната блондинка. Абсолютно всяка блондинка трябва да има мини кученце до нея. Много страхотно изглеждаш. Направо си неотразима. Благодаря. С това кученце много готи. Аз преди малко се огледах в огледалото, но то не ме отрази. Не отразима си моето момиче. Ти ме плашиш. Но усещам и още нещо, което ме плаши. Липсва ми нещо. Нещо ми липсва в предаването. Абе, няма ни го нашия зрител, бе. Какво стана, бе? Къде ни е зрител? Избега ни. Имаме втори зрител, Майя. Охо. Ми наистина го няма, какво ще правим? Май, ме извикай продуцентчето, бе. Дами и господа, продуцента. Здравейте, колеги. Как е? Ко става, че нещо заплатиш имаш? Здравей. Кво става, готи, що не почвате? Еми, не знам, приятел, че не има ни го нещо зрително. Споко, веднага се връщам. Я измисли, какво става там. Добро утро. Кукуриго. Ага. Не сте процентове предавате бързо. Айде, мото момче. Айде, вземи се. Айде, ти се вземи. Благодаря. Сядай тук, мирувай. Гледай телевизора без да коментираш. Коментира само позитивните неща. Има семки, има всичко. Ако жаднеш, и бира няма вече. Споко ти казах, ако жаднеш, преглъщаш на сухо и без да кашляш. А преглъщай ти на сухо. Преглъщай. Спокойно, готи, вече имате зрител. Айде, лека и доходна. Гери, ла да обсъдим нещо в гримьорната, моето момче. Айде. Чао за сега. Не ми я взимай. Ама... Споко ще бягай, се върна. Гери, бягай, ще Гери. Бързи. На продуцент не се отказа. Пък и аз започвам с актуалните новини. Която да спре потокът на нелегални... Потокът! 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 Ако нещо е ловчичко, мога да е вода. Водещата новина. Честито! Вече си имаме новоизбран служебен кабинет. Успех и на господин Герджиков. А изборите са вече насрочени за неделя 26 март. И понеже в съботния ден за размисъл ще разместим стрелките с час назад, чухте ли? Ще ни лишат с цял един час за размисъл. Така че най-добре да почваме да размишляваме от сега. О, ей! Още мен размишляването не ми се отдава, бе. Дай нещо друго. Е, кебапчета и кюфтета нали ядеш? Ям ги, цели ги гълтам. Спокойно. Тогава все още ще се намери кой да те посъветва как да направиш правилния избор, моите момченци. А и с лютеничка, нали? С лютеничка, с всичко. Слушай сега, слушай следващата новина. БСП сигнализира, че има реална заплаха от режим на тока. Електроенергийната система на страната е в състояние тревога, заяви бившият министър на енергетиката Румен Овчаров. Абе, режим на ток. Абе, какви глупости говориш. Абе, не вярвам изобщо на те от БСП-то. Абе, изобщо не им вярвам. Ток, ток, ток. Айде стига. Ко става? Изчезна ток. Шефче, направи нещо, спряха тока. Спокойно, готи. Няма режим на тока. Просто съм забравял да го платя. Ама прати Гери да го плати, тя се оправи по-добре от нас. Е, добре, щом казваш. Той и заплати не сме взимали отдавна, така че... Сега я закършихме. Еми, хубаво, добре тогава. Ти и заплати не си давал скоро време, така че... Доналд Тръмп не губи никакво време и вече подписа указ за строежа на стена по границата с Мексико, която да спре потокът на нелегални емигранти. Потокът, бе, моето момче, бе. Ти какъв водец си, бе? Ти да говориш не можеш. Потокът!
Ме така ми го написа сценарист. И сценарист е и... Ми, това е положението. Ми прав е Байдонът. Я виж Китай от кога построиха великата китайска стена на тяхната граница, още преди векове. И от тогава до ден днешен кьоров мексиканец не е пресичал границата. Аз да ти кажа, протестирам срещу това. 21 век се намираме. Какви са тия стени срещу мексиканците сега? Ми утре якули срещу кубинците ще насъскаме, бе. Кво е това нещо? Не е хуманно. Ти трай си там, а никъде няма демокрация. Продължаваме с новини за американския президент. Според македонски сайт, Баба Ванга е предсказала мандата на Тръмп. Тя предсказва, че по време на управлението на Обама ще има криза, а след него ще се появи месията, който ще сложи край на войните. Според македонски източници, тя казва, цитирам: американският президент ке биде бизнесмен Сожут Перчем. Да, бе, да. Те още малко ще го изкарате и македонец. Макдоналд? Македоналд ли? Тръмп? Кабе, какви за тия работи, бе? И не голем македонец ще изкарате, бе. Ей! Четете история малко, бе. И една неприятна новина за България. Експерти от Световната банка изчислиха, че ще достигнем стандарта на Европейския съюз чак след едно поколение. Абе, готи, бе, какви са тия неща, бе? Ти вече си бита карта, бе. Аз с твоята ководеща мога да се оправя по-добре, бе. Аз съм млад, здрав, як. Кво е това нещо? Айде! Една светла новина от Родопите тогава, която ни накара да се почувстваме горди, че сме българи. Двама американци кръстиха бебето си на наш град. Американските граждани Уитни и Райан кръстиха сина си на мястото, където се запознали и влюбили. Девин. А, как ги кръщавате тия хора, бе? Това хубаво, не мога да разбера откъде тия имена, бе. Защо всичко по-американчвате, бе, готи, бе? Абе, много знаеш ти, бе. Като си толкова отворен, знаеш ли от какво печели най-много туристическия сектор, аз да те питам, а? От пияни англичани на Сланчака. Ама и ти, май, ми се виждаш, че и ти като тях подърпваш. Ха, не позна. Оказва се, че туристическия сектор отчита ръст на доходите от хомосексуалисти, майте момче, които са склонни да харчат повече, отколкото другите туристчета. Особено за лъкс дестинацията като Ибиса. До този извод се стига на международната туристически панаир в Мадрид. Ето вижте едно актуално парти от Ибиса. Абе, готи, много ти отива да танцуваш. Я покажи как така на Ибиса танцуваш. Ако се ходи оттам, разбира се. Ме, Ибиса ти, аз почивам на Китен. И въобще ти се изведи голям отворко, моето момче. Ей, няма да обиждаш. Къде отида оня дъртия грузник там? Няма да обиждаш, че като ви дойда в предаването и ва подкарам, всички ти ще ви оправя и сценарий ще ви напиша. На нищо не приличата. Ще го спра това предаване. Дайте по-ведро. Дайте така с малко ентусиазъм. Ще те изтърпя още много малко тебе и тебе. А сега продължаваме с Гери и от време на време с мене. Гери! Хелло! Хайде, Гери! Къде си, моите момиче? Ти отново ли нищо не можеш да свършиш без мен? Той път ще целуна ръчичката на сладовче. Така може, да. Ще си го открадна. И ще остава да водиш. Добре, да продължаваме. Аз малко разглеждах едно сайтче за обувки, но можем да продължим. Не мога без теб, моето момиче. Това е... Сега ще обявиш едно много готина рубрика за много готини хора, които ми идват на гости.
Уважаеми зрители, сега следва рубриката «Нищо ново», където ще видите един репортаж и какво се случва, като ти откраднат колата. Реших да спра да си купа плодове на магазина Плод и зеленчука малкия, който се намира на ъгъла на улица Лагадин и Захари Зограф, където се разклонява за Симеонови площада на Драгалевци, ако пътуваме от посока Драгалевци пътят. Спирайки там, нямаше никакви хора. Единствено беше паркиран на микробусът на Плод и зеленчука. И влязах вътре и почнах да си избирам плодове. И след около минута, като се обърнах погледа към витрината, видях от задната част на колата, която се отдалечаваше моята кола. Маратонки с определена фирма, които наподобяват на маратонките на друг крадец на коли, който краде в опит. Пак преди няколко дена имам камера на улица Дойран, опит да откраднат М4 BMW. Така че всъщност толкова невидими не са крадците и мен не ме е страх от тях, въпреки че извода и еднозначно е ясно, че те са ме следили. Известно, не знам, аз виждах, че ме следят някакви хора, но както вече понеже съм свикнал и не обръщам внимание на второстепенни въпроси, не съм очаквал, че някой е толкова безумен, че си позволи да открадне колата и то най-вече нарочно с кучето, защото аз за колата пари нямаше да дам. За съжаление, това не даде резултат. Впоследствие на 20 пуснах и сигнал, писмен сигнал в 6-то РПУ. Реално колата, както се случва често в, и всички знаят в практиката, наложена от реалния закон, след като ти откраднат колата, се свързват от неизвестен номер и ти казват условията, за да ти я върнат. В случая аз казах, че ако не ми върнат, искам кучето, след това ще преговарям за колата, но те ми казаха, че кучето няма да бъде върнато, ако не взема колата. Това е поредният опит да ме изкарат от равновесие и това, което не ми беше взето, да бъде взето и да бъда подложен на поредния тормоз от определени хора. Във всичките заседания на предсъда съм казал кой смятам, че е замесен и защо се случва. То е документирано. Има го във всичките ми показания предсъда. Хубавото е, че съда най-накрая се произнесе, че всичките задържания са незаконни и против правовия ред. И последната експертиза, която на Александровска болница, която се базира не на медийни изяви, каквито са другите, и това, че аз съм болен, защото те са гледали по медиите какво казва определен човек и то било вярно, се доказа, че аз съм човек, който носи отговорност за действията си и съм напълно нормален. Сега ще съдя българската държава, всъщност не съм сигурен дали има държава, но ще съдя това, което представлява държавата. За съжаление, отговорността в България не е лична и хора, които имат власт, се крият зад българската държава и зад маската на политици и големи мислители. Тези хора се пробват да ме унищожат мен. Това не е проблем. Стига да не бях изолиран случай и да не се опитваха да ни унищожат всички, защото аз считам, че аз не съм изключение и че всеки, който има досег и реално знае за положението, в което се намираме, си дава сметка за реалността. Вие казвате, че вашата половинка е държана на сила. Кой я държи на сила и всъщност имате ли някаква връзка с нея? Вижте, имаха от Елена Ангелова дете, за което тя, благодаря на съда, че прие доказателство, като доказателство и видя, че не съм аз луд, нейните писмена молба в Софийски градски съд да бъда признат за биологичен баща и да бъда вписан аз като биологичен баща на Кристиян, нашето дете, родено на 2014 година, на 4 октомври.
да бъда, понеже е родено по време на брак и по това време тя има за съпруг Николай Нейчев, той е вписан като баща. С оглед на това, че направихме 3 ДНК теста, които се видя, че аз съм баща, а не той, тя пусна искова молба в Софийски градски съд, където самата тя казва, че аз съм баща и искат съдът вече законово, какъвто е правил ред. Единствено тя и нейният съпруг имат право. Аз нямам като биологичен баща никакви възможности, съгласно българското законодателство, да претендирам за бащинство, но тя го направи. Но за мое учудване, да, точно преди заседанието на съда, оттегли исковата молба. Това съвпадна и с нейния развод. След развода, колкото и да е така логично, замина на почивка с бившия си съпруг. След като се върна от почивката, това беше лятото 2015 година, аз от този момент нататък не съм виждал детето, както и самата нея. Само един път, два пъти се видяхме. От тогава тя има охрана, която е пази от мен уж. А всъщност пази Елена да не каже истината за това, което се случи с нея. Николай Нечев е 100% виновен. Той се опита да ме убие. Има опит за убийство. Че справи на апелативна прокуратура, че премахна безумното постановление на районна прокуратура и 6-то РПУ, което въпреки 8-те куршума в едната кола и 4-те в другата и раната ми от куршум в крака, констатирана от съдебна медицина, констатираха, че не е имало стрелба по моя автомобил. Преди да се стигне до тази развръзка, вие имали ли сте някакъв конфликт с този господин? Абсолютно никакъв конфликт. Винаги сме говорили. Той първоначално, когато разбра, че аз съм баща на Кристиан, изказа пълната подкрепа, че е било редно аз да съм и той подкрепя аз да бъда вписан като баща. Но тогава добави едно условие, че ще ми дадат Кристиан да живее при мен, ако аз забравя за Елена и никога повече не се виждам с тях и забравяме един за друг, което аз не приех за нормално, защото считам, че детето трябва да живее при майка си. След като мина тази процедура с развода и от реално 7 месечна възраст, сега е на 2 години и 3 месеца Кристиан, аз не съм го виждал от този момент до сега и не знам дали е жив или не. И единственото, което исках да видя, е дали детето ми е живо, здраво и какво се случва с него, защото той е затворено в къщата, в затвора на Елена, който уж е крепост и я брани от мен. А всъщност е нейното място на заточение. Какво очаквате да се случи сега, след като се обърнахте към нас? Очаквам неочакваното. Очаквам да се появят българи, които много хора знаят за тази история, много хора знаят истината, но заради един манипулирана, нарязан репортаж от Миролюба Бенатова по Нова телевизия, аз излязах психопата, а тя жертвата. И наистина на госпожа Бенатова и пожелавам да не се случва това, макар че не знам дали съотношенията и с Бойко Борисов са били перфектни, което се е случило на Елена Ангелова, за да не се и да е в положението, когато някой журналист направи това, което тя направи. И отнема шанса на едни хора да живеят нормално и покрай тях, техните семейства, близки и всички, които ги познават. Още нещо искате ли да добавите? Последно искам да добавя на зрителите на Евроком. Благодаря на телевизията, аз участвах и в предаването Отделници преди време, когато поставихме въпроси с проблеми за земеделието. Искам да добавя, че това, което ме притеснява, аз съм специалист по европейските фондове, работил съм 15 години в Министерство на земеделието. Помогнал съм, според мене, за правилното усвояване на средствата и затова бях премахнат и уволнен, защото разбирам. Надявам се и искрено вярвам, че президента Радев и дай Боже ново управление, ако има България, няма да работи по тази унищожаваща народа и нацията ни система.
Сега нека видим изповедта на един отчаян алкохолик, който ще разкаже за неговата любовна история. Ще бъде много интересно. Вчера имах дълга коса, днес имам къса коса. Утре ще бъда с гола глава, в други ден не знам. Здравейте! Искам да използвам вашата аудитория, за да си върна любимата. Мила, искам да те помоля да се върнеш при мен. Моля те си, със сълзи на очи и с уполив носа. Аз се обещавам, че повече няма да пия. Аз и по-малко няма да пия. Ама и повече няма да пия. Но освен това, ще спра да те бия. Даже ще забраня и на моето приятелю Киро Облака и Пеша Курселина да те бият. Не знам как, ама ще ги убедя. На тях много им хареса да го правят. Ама ще опитам най-много да се обидят и да спрат да идват от дома. Ама пък ако спрат да идват от дома, значи ще ти освободят леглото и ти ще можеш пак да спиш на него. Освен ще се опитам да се извиня на майката. Ако трябва, целият пирогов ще пребърля. Реанимация. Дори в морбата ще си вляза. Ама ще открия и ще се извиня, задето без да исках я буднах от тераста, докато изтързваше покривката. Аз и баща ти много обичам. Спомням си, как гък не каза, когато на кола се подхлъзна, зъбих до него, вместо в просвето. Голям беше, голям мъж, мъж, беше светла му памет. Ама и сестра ти, и баджанака, колко близки си бяхме преди. Баджо, да ме хване оная нож, че случайно съм сбъркал леглото на бълда за твоето. Виж колко общи неща имам. Мулет! Върни се, ама много ти се моля, ако не ти трепне сърцето, сети се за нашите мили спомени, помниш ли оная вечер на свещи, която ти бях направил? Бях свалил свещи на двигателя и ги бях разхвърлял по маста. Колко романтично щеш да бъде, ако не беше отказана да пиеш от антифриза, който бях ти източил от колата на кушито. Нема можеш да забравиш подаръците, например, она обеца, която ти подарих за рождения ти ден, ти не искаш. Но как хубаво стоеше на ухото ти, след като ти я сложих. Само дето не знаех, че нямаше дупка за обици, но не мога, колко съм се напил. Не мога да ти кажа дори думи. Колко пъти си ме завива, колко пъти си ме измъква от гардероба, който се бърках с туалетната и даже пускаше водата след мен. Върни се, мила. Аз ще се променя. Ще започна работа. Каква да е работа? На всичко съм готов. Стига да мога да си лежа по цял ден вкъщи и да си къркам. Ако не си намеря такава работа, ще ти разреша ти да работиш. Каквото искаш. Може и на смен. Ще започна да се къпя. Въпреки, че знаеш, моето отношение към водата. Е, в началото, докато свикне, ще го правя само на празници. Но ето, Свети Валентин наближава. Всичко ще направя. Само да се върнеш, мила. Ще се върнеш, нали? Какво каза? Не? Да. Защото ако не се върнеш, по-добре не се връщай никога. Ти за мен нямаш вече дом. Не само ти. Ами аз нямам дом. И комшиите нямам дом. Никой от нашия блок вече няма дом. Ама аз не съм виновен. Аз и на пожарникар ти казах. Никаква вина нямам, че Пешо Курселина обича да пуши, докато спи. Върни се, миличка. Моля ти се. Върни се. Върни се при мен. Всичко ще е наред. И работа ще има. И повече няма да пия. Нали разбираш? Няма да има. Ай, ай. Ha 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 ha!
сега стана време да ви отведем в света на антимафията с нашия гост Григор Здравков. На гости сега тук в студиото ни, разбира се, един мой добър приятел Григор Здравков, председател на Българска легия антимафия, добре познат от всички телевизионни предавания и ти като всички те ползват за всякакъв и политически експерт и анализи от прехода, от антимафията и нещата. Кажи ни повече за тази организация. Тя е доста стара. Че хората, които са в нея, се занимават с проблеми с тежката организирана престъпност още от 2001-2002. Почнахме като, нали, беше модерно на времето, Facebook група. След това направихме НПО, за да имаме някаква юридическа легитимност. За съжаление, в България, нали, думата не означава нищо, трябва да имаш нещо в съда. Значи в момента това не е по-лесно с клонове в 5 страни, в 5 града на България, прощавай. Сега, ако ме питаш, любимия ми въпрос е колко членове са, ще ти кажа ми безбройно много. Тя е структурирана малко по-особено от другите НПО-та, нали, за да имаме регистрация, официалните членове са ни малко, около 20 човека, но може би хора, които помагат активно са над 200, ще обясня каква е спецификата. Просто голяма част от нещата, които ги вада, не разбираш, че аз съм само лице, правя анализа. Имаме достатъчно добри източници, но пък те са държавни служители. В България, когато си държавен служител, не можеш да си член на неправителствена организация. По принцип, клоновете наши имат самостоятелност и те си определят регионалните добре, политики. Това е интересно, има антимафия. Какво ще кажеш за целият преход? То няма антимафия. По-скоро си е само мафия. Кой съм аз да правя анализ на прехода? Има достатъчно величия, които се появяват. Какво да ти кажа? То трябва да направим, за да любимия ми израз е, всичко е въпрос за пари и власт. Това е. Повече пари, повече власт. И се връщаме на приватизации, на някакви юга ембарга. Няма смисъл, въпрос от тук на там какво правиме. Добре, а как мислиш, нали, премиера постоянно тръби, че се е преборил с контрабанди, с корупция? Аз ние видимо не виждаме нещо. Значи, както знаеш, премиера Слънце винаги прав, защото е Слънце. Нали? Тук, какво да ти кажа, има едно такова правило. Да, контрабанда няма, ама не виждам и заловени контрабандисти. Нали, кога, нали, аз веднъж съм го казвал, ще го повторя. Примерно, знаеш, края на 90-те, началото на 2000-та година, като кажеш доктора, Коса, Самоковеца, и ти е ясно за какво става дума там. Вие, СИК, каквото искаш. Сега в момента премиера какво казва? Ама ние тук сме преборили контрабандата. Вижте, едно изследване под 7% контрабанда на цигари. Хубаво, няма проблем, ама как от 40 станаха на 7, мене ми е ясно горе-долу как се манипулират числата и кой е виновен, нали, кой е успял да го пребори, това е ясно, премиера Слънце. Ама кой се е занимавал с контрабанда за последните 7 години, ще ти обясня, контрабандата скочи рязко от 2009 година. Обмитените цигари паднаха на половина. Влизаме в някакви такива технически подробности. И значи не можеш да намалиш на половина цигарите. Те още не са стигнали дори 70% от това, което се обмитява от 2008-2009 и да твърдиш, че контрабандата ти е 7% и половина. А знаеш, че премиера Слънце, бившия, за радост моя, винаги обича да се изтъква и той на времето показваше клюна, който се сети с шабаретата. Сега да си го чул да каже, едно има на контрабандист, на бандит. Няма. Ами, просто тя, как ти кажа, леко е легализираха. Всичко, каквото е конкуренция, го уметаха и сега нашите контрабандисти вече не са контрабандисти. Беше се пуснало като идея в пространство, че част от... Защо са му толкова ефтини лекарства, че били пристигали през... По какъв начин не успява да се пребори с петрола, да имат на тенк? Ще ти дам един такъв пример. Да... Като отидеш в една голяма, примерно, хранителна верига, като видиш нещо ефтино, отидеш към него, ма не го взимаш веднага, а четеш на етикета за какво става дума. Това ще ти кажа.
Добре, но как успява да ги прави тези конкурентни цени? Нека да го обясня така. Господин Марешки, държавата трябва да се отнася точно така, както с всеки един вносител. Било голям или малък и всеки един данъкоплатец. До тук аз виждам едни проверки, едни маскирани хора обикалят около някакви бензиностанции. В същото време, тук ще цитирам един мой колега Емил Димитров, ревизора, който е напълно прав, 40% от горивата в България са контрабандни. Само, че има един проблем. На бензиностанциите, включително и на господин Марешки, няма да видиш контрабандно гориво. Тоест, ти трябва да го хванеш по какъв начин е стигнал до там. Няма бензиностанция. Не говоря за тези, които са малко по-големи. Сигурно си има документацията, това е ясно. Така, дават ли ти касова бележка? Дават ти касова бележка. Другото нещо, от така моята скромна практика през последните 15 години е показала, че ако искаш да хванеш един бандит, пак ти няма значение дали е горивар, винаги виж по какъв начин изпира парите си. Аз се съмнявам, че можеш да ми дадеш един пример за пране на пари в България, който е стигнал до съд. О, да, да, като се замисля, май не се сещам да има някакво дело за такова. Опитаха се през едни еврофондове, но успяха да го докажат. На Брендо се опитаха да докажат. Проблем е в нашето законодателство, че за да докажеш пране на пари, трябва да посочиш предикатното престъпление, т.е. престъплението, от които са придобити, което е пълна грешка. Нали разбираш, че най-добрите наркодилъри говорят и не за тези по улицата, за хората, които командват, те не пипат наркотици, нито се друсат, нито техните семейства. И е много трудно да се докаже. Да. Та, за годивата, ако искаш да си върнем, не дай да забравяш, значи, как, обясни ми как всички партии говорят, че парите от контрабандата отиват за купуване на избори. Няма значение. Значи, те като са управляващи няма купуване на избори, обаче като са опозиция има купуване на избори с една и съща схема. Държавни поръчки, данъчни и най-вече митници. С теб е много интересно, аз направо стоя така с отвореността и не мога да е толкова интересно, надявам се и на зрителите, които, които ни гледат в момента. Добре, въпреки всичко, дай някаква панацея, той е български народ, какво трябва да се случи, за да малко и референдум направихме. Над 3 милиона и половина и те си правят оглушка в момента и не се съобразяват. Панацеята умряха с политическите режими края на 40-те години на миналия век. Сега. Пак ти казвам, винаги съм се учудвал на, как ти кажа, нашите политици са като коне с капаци. Разбираш, ти му даваш в ръцете материала, той вика, чакай сега да помислим. Иначе като го чуя това, или айде да наклатиме лодката, защото може да се обърне. Човек, ти душия цялото ти министерство се е заринал, нали, като се почна от чистачката, която краде тоалет на хартия там и се стигне до министъра, който говори там 20%, 30%. Ти каза тоалет на хартия, голям парадокс, аз забравих цифрите, но се оказва, че за едно дете издръжката, смисъл в училище и в неща, парите на храноден са много по-малко, отколкото парите за туалет на хартия. Не е ли абсурдно? Абсурдно е, парите за значи издръжката на едно дете да са по-малко, отколкото на един беженец. Ама ще обясня нещо. Беженеца не носи на някои хора кинти. Тия работят на килограми на парче. Значи, като прекараме днеска 100 човека, смятай 100 човека по 100 евро, пеликан. Ама ако прекарам 200, от които 100 ги пусна в беженския лагер, за да мога да кради от храната там, значи 200 по 100 е повече, отколкото 100 по 100. Тия нашите така размишляват, за съжаление. Да, над 1300 лева, казаха, че издръжката за един пенсионер 150 лева. Абсурдни са нещата, за голямо съжаление. Аз съм го казал, ще го повторя. Ние имаме така, един от добрите шансове да сме на Балканския полуостров. И това, тъй като сме, айде, ще го кажа елементарно, на пътя на Куприната, ни пази към днешна дата от терористични актове. Ще е така много забавно, в така най-гротесния смисъл на думата, го казвам, ако всичките тия трафиканти, дето те не знаеш, че вече няма и трафик на емигранти, ако слушаме България, Бачварова, сложат една бомба да гръмне, какво ще правят и десни и леви. Тогава ще ми е много смешно, защото ще дойдат и патриотите на вас. Бе, ако мога да сложат някой по-към парламента, по-близко някой. Само тогава май си има света лъч, тогава може и да има. Виж, знаеш, че за съжаление се слагат на публични места, като автогари, метра и така нататък. Няма да е пред парламент, иначе... Да, никой терорист, викаш. А не мога да им дам и добра логистика на тия момчета. Значи, викаш, че пак не се вижда никаква светлина в тунела. Дъното сме и май копаеме. Дъното е...
трудно на нещо да се случи. Да, и да дадем шанс на президента Радев, който, не ти казвам, нали, приемственост, аз приемственост, мафията не я разбирам, пак да кажа. Явно няма мафия. Или ще видим, изчакай една седмица. Ще видим така наречените стари нови леви. Между другото, това е много голям пробив, ако действително Корнелия Нинова успее да се пребори с хората, които имат над 12 годишен стаж в парламент. Разбираш колко смешно звучи практиката ми, то след 10-та година се става парламентарист. Сега там не е нещо като кралство да наследяваш там, жезели и така нататък. Съжалявам. Това може само ГЕРБ да... Само при ГЕРБ. Само, естествено. Премиера Слънце. Ами, добре, нещо за заключение. Вървим към нашия край. И да успокоим нашите зрители, по-добре няма стаж, става по-лошо, така че оправите се. Пийте си ракията. Да, пийте си ракията и се оправите. Носете си новите дрехи, каквото може. Викаш... Виж, аз съм сигурен, че ще дойде един такъв момент, когато ще възтържествува незаконността, правдата и потърпевщите ще бъдат управляващите. Проблема е то, който поведе правдата докъде ще стигне. И според мен тая нагнетена енергия, която се случва рано или късно, ще избие на някъде. Как ще избие? Един Господ знае. Много, много ти благодарим за целият екип. Беше огромна чест, че ни гостуваш. И така, нека да видим и какво ни следва и очаква. Уважаеми зрители, в света на модата има един много важен, дори екзистенциален въпрос. А именно, ако колата ви е зелена, може ли да я карате с оранжеви ботушки и какъв цвят трябва да бъдат ръкавичките ви? Въпросите станаха вече два, но на тях и още много други ще отговори нашата щатна стилистка Цветина Димитрова в рубриката «Нищо модно». А като малка, да ви кажа, знаех всички приказки на Изус и баба ми като чете и като пропусна нещо нарочно и аз го повтарям. И аз мислех да взема моя пинчер, ама той ще жени и заде всички. Те готови да започнем. Готово, както се казва. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Цветина. Днес в рубриката «Нищо модно» ще видите най-добре облечените животни. Макар и да не владеят човешки език и да не могат да ходят на шопинг, те също имат афинитет към модата. Важно е да ви кажа, че конкуренцията беше много голяма и се оказа ужасно трудно да излъчим топ 10 най-стилно облечени животни. Но след дълги размишления избрахме победителите. Най-хубаво издокарните животинки ще ви покажа в следващите няколко минути. Чудите ли се вече дали в топ 10 има коне, котки, кучета, еноти или язовци? Ако сте любопитни да разберете какви видове животни участват в класацията и много искате да научите дали вашето любимо куче или коте се е класирало, останете пред екраните и гледайте внимателно подредбата на най-хубаво облечените животни в модния свят. Критиците са категорични, че това малко кафяво куче, което се нарежда на 10-то място, е в много актуални цветове, подхождащи си идеално един с друг. Дрехата, която е облякло кучето, стои страхотно и на цвета на козината му, а цветът на очите му е същият като основния цвят на блузата му. Цялата тази хармония в туалета му му отреди почетното 10-то място в нашата класация. На 9-то място е тази изискана котка. Суичерът, с който е облечена, пасва идеално на фигурата й. Въпреки небрежността, която предполага дрехата, стои достатъчно стилно и красиво, имайки предвид класическия цвят и модел. На 8-мо място отново една котка. Стилът ѝ е повече от изряден. Черното сако и златната веришка на врата ѝ много ѝ отиват. Модните критици бяха категорични, че на 7-мо място трябва да бъде това куче с червена папионка. Изключително стилният му аутфит предполага, че се издокарал така за някой доста специален повод. Дано да отиде в този вид на среща с любимата си, защото това ще означава, че ще я спечели завинаги. На 6-то място категорично и непоклатимо застава тази уникална котка. Облечена е в бяла риза и пола. Държа да ви кажа, че всички, които я видяха в този вид, се влюбиха в нея. На 5-то място е пинчерът с дънково елече. Съчетал е по най-точния начин елечето си с класическа бяла риза.
демонстрира стил и изисканост дори със стойката си пред обективите, които го снимат. Четвъртото място е за тази зеленолока красавица, която е облечена с много впечатляващ пуловер. Моделът му, цветът му и начинът, по който изстои, се оказаха повече от добри и осигуриха почетното четвърто място в нашата класация за модно облечени животни. Ето, че достигнахме и до дългоочаквания топ 3. Третото място е за официалния господин от породата Булдог. Той съвсем заслужено печели бронза заради изрядния си външен вид. Тази невероятна изисканост и аристократичност на конят му спечели сребърен медал в класацията ни. Наблюдаваме уникално изящество и перфектен външен вид от това животно. Възхищаваме се и на избора му на туалет. Първото място печели най-вече заради звездния си и артистичен външен вид. Ето този пухкав хубавец. Златото се присъжда на него заради завършеността на туалета му. Има обувки, шапка, дори слънчеви очила към костюма си, който стои повече от перфектно на неговата фигура. Чао от мен, ще се видим отново следващата седмица. За новолунието и кога да правим лунна диета, кога не. Не знам, нещо за новолунието беше. За Юпитер, да. Аз може да говоря за лунната диета, много разбирам. Така ли кажи? Да. Ами, когато е пълнолуние, трябва да спазваме лунна диета. Има няколко вида, но аз спазвам тази, която е 24-часовата, без храна. Само на вода, може и едно фрешче да пиеш. И се сваля доста бързо. Той е за изчистване, за пречистване. И водката. Уважаеми зрители, днес е новолуние и луната влезе в знака на Водолей. Дали това е добре или опасно за нас, ще ни каже топ-астроложката Веселина в нейната рубрика «Шепот от космоса». Здравейте! Днес ще ви разкажа за щастливата планета Юпитер, нейното влияние и как ни въздейства в ретроградно движение. Юпитер е ценностната система на човека, неговите стремежи, планове, цели, идеали и утвърждаване в обществото. Тоест, как човек усеща себе си в социален план, какви са неговите желания, претенции, какво е неговото ниво на достижение. Юпитер отговаря и за чувството за собствено достоинство. На 9 септември 2016 година Юпитер преминава в знака Везни и ще остане там до 10 октомври 2017 година. Основната социална ориентация на Юпитер във Везни е към взаимоотношенията. Чувство за справедливост, популярност, стремеж към обществените дела и сътрудничеството. Юпитер е ретрограден в периода от 6 февруари 2017 до 10 юни 2017. Това е време за анализ и оценка на отношенията от всеки вид – любовни, семейни, делови, приятелски. Когато Юпитер е ретрограден, е добре да обърнете внимание на личностното развитие и вътрешното израстване. Много подходящ период за завършване на прекъснато образование. Ако сме започнали да изучаваме чужд език в миналото, това е момента да подновим и продължим. Всеки е отлагал мечтаното пътуване по една или друга причина. Когато Юпитер е ретрограден, е много добре да го направим реално, особено ако пътешествието е с духовни, образователни или културни цели. Много е възможно да възстановим отдавна загубено приятелство или минали любовни отношения. И как ви звучи на пътешествие с гадже от миналото? Тъй като Юпитер е духовна планета, периодът на ретроградност не е подходящ за начало на дейности, имащи ярко изразени материални цели. Ако започнете в това време нов проект, може да се окаже, че голяма част от бизнеса ще бъде свързана с благотворителност и добри дела. Момент за търсене на спонсори. Не бива да сме абсурдно взискателни към партньорите си, защото рискуваме раздяла или развод. Как ще влияе Юпитер във Везни в ретроградно движение на различните зодии? Пак да повторя, това е период от 6 февруари 2017 до 10 юни тази година. Горкичките везнички, те ще го усетят най-силно, ще им се наложи да разкриват нови таланти и да се борят за достойно заплащане на своя труд. Любовта за шралост не ще бъде тема номер едно в този период. Не, няма да им бъде.
Ексцентричните водолеи трябва да са внимателни към всичко, което им се струва рисково, неясно или опасно. Полетите в космоса и небесата да отложат за друг период в годината. Близнаците ще се дразнят на роднински срещи, но ако трябва да изглаждат имотни проблеми, трябва да са мили и добри, което ще им коства, разбира се, доста енергия. На огнените знаци Лъв, Овен и Стрелец, Юпитер може да помогне да се стабилизират отношенията в любовта и брака. Лъвовете трябва да са пестеливи, но по-депресиращото е, че ще се наложи да обърнат повече внимание на своите конкуренти, отколкото на самите себе си. Овните могат да проявят своенравност и липса на дипломатичност, повече от обикновеното. Представяте ли си как ще се вирее около тях? Да, трудно. Симпатичните стрелци ще са доста избухливи. Трябва да внимават на публични места, за да не уронят репутацията, която са си създали. Ретроградното движение на Юпитер ще повлияе доста на раците. Техният присъщ егоизъм и своеволен характер може да им създаде проблеми в работата. В любовта може да решат да използват половинката за собствени интереси. На отмъстителните скорпиони ще се наложи да се погрижат за стари приятели, вместо да ги тровят, да изглаждат конфликти от миналото, а не да ги създават. За рибите може да възникнат проблеми от бързи и спекулативни сделки. Ще настъпят драми и паника. Работата в екип са важни, за да не претърпят финансови загуби. Но кой ще партньорства с тези сълзливи и крехки създания? От земната триада Козирог, Телец и Дева, при представителите на Козирог може да се появи конфликт с юристи, съд и власт. Не започвайте нови дейности и проекти, не правете големи капиталовложения, спрете, починете си, не прецаквайте абсолютно всеки го само и само да се издигнете в кариерата. И натливите телци да развиват отношенията си с близките хора и нека този път спестят съветите си и да се вслушат в отправените към тях такива. Представителите на зодия Дева е желателно внимателно да използват своите финансови средства и без това помагат на останалите с цел да се почувстват значими, да се отворят към другия и да го приемат като някой, който ги допълва, а не ги заплашва. Юпитер ни позволява да се учим на един от най-важните принципи – това да даваме с радост и желание и ни припомня, че колкото повече дава човек, толкова повече получава. Това беше от мен и Юпитер. Бъдете щедри, за да сте щастливи! Драги зрители, на финала е ред на нашата традиционна приказка за възрастни. Имало едно време едни трима братя. Те отглеждали една златна ябълка по програма САПАРТ, за което освоявали сумати еврофондове. Обаче една година зимата се случила много лошо люта и братята се оплашили, че златната ябълка ще измръзне. Затова я заградили с найлони, пуснали една духалка да топли, но пак било много студено. Тогава тримата братя се принудили да пуснат отново парното, което не били ползвали от години. Добре, обаче сметките бързо се натрупали, защото имало много загуби под трасето за гората. До гората. А и техния комшия, който гледал парникови гъби, печурки, крадял от тяхното парно. И един хубав ден цъфнала триглавата топофикация със съдебен ловец-изпълнител, конфискували ябълката, описали имуществото и продали имота на търг с явно надаване. И пак не достигнали едни 2000 лева. Тогава братята нямали друг избор, гушнали букета и се пренесли в един друг по-щастлив свят. Полуката. Не разчитайте на златната ябълка, за да си платите дълговете към топофикация. Вижте свята, вижте. Федра там. Там. И там. Нищо свято. Не може. Е, много се разиграхме ние с него. Знам аз. Това ще ни остане талисмана на преданието. Как се казва? Така е. Федра. Ведра или Федра? Федра. Богинята на изкушението. О, Боже. Всеки има право да живее добре. Както се казва. Изфърли личната си карта и стани бежанец. Сега е твоя шанс. Уважаеми зрители, разбира се, това беше всичко от нас. Гледайте ни следващата събота
когато ще разберем дали ще се върне стария ни приятел единствен зрител или ще трябва да търпим отново новия идиот. От мен чао и Гери. Чао. До нови срещи. И от ведра така. Със задното ли кръче го? С предната лапичка. Бе, много готи. Не. Готови си. Thank you.